А ние продължаваме с една благотворителна тема. Днес ще има благотворителен полумаратон на езерото Панчарево. Каква е каузата на живо? Сега ще ни каже Рада Богданова. Рада, към теб. Добро утро! За четвърта поредна година се провежда такъв маратон. Всеки път целта е хората, които участват в него, да дарят средства. Един вид, това е тяхната входна такса. Средства за кауза, която сега ще ни каже Еленко Еленков, организатор от спортен клуб Бегач. Здравейте! Ние сме спортен клуб на Евроистина организация и целта ни е да популяризираме аматьорския спорт и бягането, като винаги от нашите състезания каузите са... Има кауза за благотворителност и на четвърто издание на полумаратон Панчарево избрахме фондация Сидър и подкрепа на деца, които живеят в дом за специални грижи в Кюстендил. И още след това искаме да докажем, че спорта и благотворителността може да вървят заедно, като бягането е най-популярният спорт и се надяваме това да наблегне повече хора към бягането. По-малко от час тук ще стартират общо 555 души, които са събрали 2193 лева за Иво. Иво е детето, с което сега ще ви срещнем от центъра на фондация Сидър в Кюстендил. Той е на 14 години и тежи 13 кг. Вижте. Това е Иво. Името на детето е друго, но спазваме правилата да не прекрачваме личното му пространство. Под одялото малкото телце е изтъкано от неизказани чувства. Отскоро Иво може да се усмихва и усмивката почти не слиза от лицето му. От момента, в който Иво е роден, до 10 годишна възраст е прекарал в институция. Това го казва Маргарита Пармакова, директор на първата институция, закрита по нейна инициатива – Домът в Горна Козница. Когато дойде в Горна Козница, той беше абсолютно неподвижен. Той не можеше да мърда ръцете, краката си, главичката му падаше то наляво, то надясно. Чудото започва през 2010-та, когато заедно с още 11 деца от Горна Козница, също с много тежки увреждания, Иво идва да живее в тези къщи от семейен тип в Кюстендил. Половината от издръжката е от държавата, а другата половина от фондация Сидър, чиято грижа е да осигури подкрепа на децата не според наличните средства, а според нуждите им. Те не са чували картофи, които просто се взимат от едното място и се местят на другото място. Разликите при Иво. Колко пъти го отписваха педиатрите и всеки път той възкръсваше като феникс от пепелта. И всеки път се бореше. Тук за него е създадена индивидуална програма за рехабилитация. Всъщност проектът приключи, откъдето бяха осигурени тези средства и ние в момента имаме крещяща нужда за живот. Сега фондацията търси 3600 лева за следващата година от рехабилитацията на Иво. За него е въпрос на живот и смърт наистина. Няма обречена кауза, когато си дадем сметка, че такъв е животът на хиляди деца. Те не могат да бъдат пълноценни като другите, но могат да носят достойно кръста си, когато им подадем ръка. Тогава стават и чудесата, ако още ще наричаме така резултатите от усилията на екипа на Маргарита Пармакова. Вече 5 от нашите младежи и девойки работят, което е огромно постижение. Постижението на Иво надхвърля очакванията на лекарите. От нас зависи да го оценим и да подкрепим живота, който той отстоява вече 14 години, със своите днес 13 килограма и с жажда да ни отговаря с усмивка. Разбрахте, около 1500 лева остават, за да се съберат с 3600, колкото са необходими за рехабилитацията на Иво. А сега до мен са Гери и Сиси, които споделят един и същи двор, една и съща къщичка с него. Децата ще вземат участие в маратона. Те са подготвили ето тези сувенири, можете да ги видите. Сувенирите са с символична цена. Днес времето ще е хубаво. Ако искате да допринесете и вие за тази благотворителна кауза, елате на Панчарево, насладете се на този маратон, купете си от изработеното от децата. Можете да се свържете с фондация Сидър на нейния сайт и да дарите и по-големи суми средства, ако смятате, че това е вашата кауза и че е възможно. Нещо последно.
фондацията има нужда от детски колички, като тази, в която видяхте Иво. Трябват им около 10 използвани детски колички. Тези, които вече са извършили предназначението си за вашите деца, ще свършат огромна работа отново за тези деца, които виждате тук с мен. Раде, благодаря ти. Една добра кауза и една добра идея за неделния ден. Отидете, ако можете, помогнете, ако можете.